Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Хотел Рейноватор. Продължаваме с ремонтите в нашият хотел Кортес. А след днес ще ни се отключат едни много яки неща, но изгледайте видеото до края, за да разберете какви са те. Също така, ако искате още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека видим 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Аз сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Еми, добре дошли в хотел Кортес за хората, които не знаят защо така се казва този хотел, защото пресъздаваме един от сезоните на American Horror Story. А, тук имаме Букук, който трябва да премахнем. Само, че защо не ми дава да го махна сега? Аха, така се махаше. Чайде, час чай, съм забравял Колко време мина от предният епизод. Нека поразчистим малко тук лобито, че това на нищо не прилича. Мале, мале, тия паяжини на какво ми напомнят? Вчера изтървах едно нещо зад дивана и да не ви казвам. Сигурно Спайдермен живееше там. Опа, засилваме си и изстрелваме всичко. А много интересно, предметите се вдигат, когато трябва да мета. Лад, това не знаех, че го мога. Чайте бе, ох, ние всъщност можехме директно да трошим всичко. Леле, <съква> щупих ле, и плочките. Това не трябваше да става. Я дайте да си го махаме едно по едно. Ще се забавим повече, обаче няма да струшим плочките. Въпреки, че а, играта сега ми го дава да отида в 103-та стая. И, и си имаме гости, разбира се, като плащат 200 долара на ден. Алат! Намерих златно яйце. И ми казват по-добре да го събера. Ууу, 1000 долара. Добре, добре, добре. Благодаря. Та не издържах психически И както виждате натруших абсолютно всичко Така че ам, Ще трябва по-бързо да се връщаме тук долу, за да го ремонтираме това място Но, както историята ни кара, трябва да отидем до 101 стая Така че, отиваме на етаж първи Опаля Ние предният път, коя стая оправихме Ето тази май беше, да, да си я припомним как изглежда. Доста уютничка. И банята е страхотна. А, тук някой е направил бокук обаче. Авей! Нека почистиме ето го! приятел! Пази чисто! Няма да чистя след тебе. Аз си мислих, че хората са духове. И реално просто изписва, че има хора. То наистина има. Добре. Оставам те на да съвет, батко. А... Колачи, ама още бокуци в коридора. Абе, не мога ли си платя за една чистачка? Той има наистина много букуци! Але, лей, не, не знам как изобщо това пича могъл да дойде в нашия хотел. Нещо се е излъгало! Или просто това е било най-ефтиното. Колко тежко ми скликнах. О, не. Половината пот изчезна. Потрес. Още едно златно яйце, чайте да го вземем. Така, още 2000 долара. Това са някакви истерегове. Супер. А, трябва да поправим тук плочките, обаче по някое време. Като цяло всичко трябва да сменим. Знаете ли какво? Влизам да поправя и следващата да стая. Така че тя да ми изкарва кинти. Ау! Ау! Тази обаче е доста по-голяма от... От предната, даже за банята има две врати. Добре, значи, тук имаме гардероб. А... Някаква секция с телевизор. Добре, горе-долу да запомня какво е било разпределението. И сега имаме наистина много работа. Чайте. Халосваме пода и почваме да трошим всичко живо. Включваме рендето на максимално бърз режим и сме ние. Еми, антрето и първата стая са напълно обезобразени, така че можем да започнем с почистването и реновирането. Да си изберем пот. Имаме плочки, не мерси. Мозайка, не. М -м? Това как ще изглежда? Я да видим. Ама самия патърн е почти еднакъв навсякъде. Добре, знаете ли какво? Първите две стаи ще бъде това. След това ще сложа нещо друго. Ето така. Не е зле, но очаквах да бъде по-добре. Това става малко бавничко, за жалост, че трябва да го рисувам навсякъде. Можем да използваме боя или други чудеси, еми ще боядисваме, Видял се, ето така, в сиво-бяло, опаля, като можем да добавим и тъмно сиво, но сега ще разберете къде, нека първо го боядисаме навсякъде. По същия начин и в антрето, като, абе... Това не трябваше май да го бъдисам. Че идеята ми реално от тук тръгва. Него ще използвам. Ето така. Оп. Блъдисаме тук и там. Ето така. Да отделим това нещо като колона. А, от тук няма обаче. Тук тази стена и нея можем да я боядисваме цялата и да оставим вътрешното в бяло. Да, пето така. А то все още съм на този цвят. Тук. Мога ли да бъде ли съм направо? Ей, трябваше да откъртя това отдолу обаче. Добре, нека го махнем. А той цветът си остава. Той цветът си остава. Май. Или ми се привижда. Да, постава си добре. Боядисаме и това. Мм. Тук за спауне за сега ще бъде малко по сложно да го избера. Имаме 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Така. 12. Добре. Може да направя то така. И ето така. Красота. За жалост не мога да бутна тази стена тук и легото ще дойде малко в ляво, ако директно влизаш, но както и да е. Нека се върнем тук, защото имаме още да оправяме. А, таваните. Тях ще е хубаво да ги бледи съм в една идея по-светло, може би. Мажем без да се притесняваме. Тъй като таваните навсякъде ще бъдат в бяло, нека направо махнем и на тук, навън обаче, май започва да се стъмва. А ние нямаме осветление! Това е лошо. Така. Добре. Давайте да купим осветление, че... Нищо не виждам. Мм, повечето са заключени с за жалост. Не сме стигнали до тях, но... За тук си мисля, че ето такава лампа ще бъде супер, като ще трябва да я преместя. Над леглото можем да сложим това. Така по голямшко А пък за хола ето тези, обаче много ниско падат тук. По-скоро ще го направя със ето такива стенни лампи. Опаля. То за хора не трябва чак толкова светлина. Така. Имаме осветление. Да го продадем. Да, да. Ама не. Централничко. Идеално. Време е за шкафове. Си изберем някое готинко. Уу. Това всъщност е интересно и изглежда модерно. Леле, погледнете какво съм изтървал. Ей, тук да боядисам. Край. Това е за в хола, бих казал За под телевизора Ето тук Дайте направо да го едитнем Къде избяга бе? Лампи? Аха, лампи, ама друг път, едва светят Добре, като пода е връзва се Но ще ни трябва още осветление преди да продължим, че нищо не виждам То не, че и с тези е много светло Явно ще изчакаме да стане ден. Да се върнем към тези за обувките. А, я вижте какво намерих. Красота! Ето така. Сивичко. Или пък не. Бяло няма ли? Трябва да има някъде. Оп, идеално. Три. Тук сега един гардероб ни трябва. Ай маля, някой колко са сухрени. Еми, този ако го обработя, мисля, че ще стане супер. Циво, да. Добре си пасва, бих казал. Ето тук. Едно килимче да сложим. Боц. Лат! Погледнете какво е имало. Това е на специалните... Ама... А, а, палатка! Моля! Тази обаче ще бъде много висока за холна маса, трябва ни нещо по-низко за тук. И трето го оставям по този начин, да не го пренатъпквам. Тук можем да сложим една закачалка, ако изобщо някъде намеря закачалка, разбира се. Или пък шкаф, що не. Да. Ай, тя тук си пасват идеално с а, огледалото. Готово. Красота. Влизаме в хола. Тук сега ще ни трябва диванче. Тук цвят. Ще изберем ето този. А трябва да докараме тези лампи. Ето тук. Така, симетрични да бъдат. Отгоре ще бъде хубаво да лепнем една картина. Технологии, телевизор ето тук. Май какви колони има, майко мила. О, там аз е супер, ама еднозвездна. Изберем бял цвят, ето така. Центрираме само. И тъй като М -м, тази та ще бъде за двама, няма да слагам допълнителни столчета. М -м, още един клиент се тръгна доволен, радвам се. Тези не знам дали миналия път ги слагах. Я да се хвърля до... Това тук. Да. Сложил съм две такива. Ами... Може и сега да сложим. Ето така. Красота. Ето тази котка си седи идеално. Като че се едно е правена за тук. Нещо мъничко като ваза. Ммм, mm, красота. Обаче на сами седи празно. Слагам един ето такъв рафт. Евентуално за някаква допълнителна декорация като книги. В момента е на 0,4 звезди оценката. Представяте ли си? О, златно яйце, здравей! Трибона, let's go! Така, открътихме всичко. Да, и да да, да пустеме. на бързо той. Всичко е почистено. Време е за боядисване. Ох, за тук обаче ми трябва сивото. Ето това беше. Поне той не съм го разкарал. А защо се боядисва по този начин? Уат. И тук ли трябва да бъде къртено? Да. Тук обаче седи по съвсем друг начин на светлина. Много интересно. Един и същи цвят е това, между другото. В смисъл... Ай, тука! Това не съм го откъртил. Оправи се. Като нямам фенер, че е много трудно да видя къде съм пропуснал нещо. Остана пова. Като тук... А... Искам мукет. Този не е от най-мекия, но... Какъвто има, такъв ще ползваме. За жалост, пода, стените, тези неща не определят звездите на стаята, което е малко кофти. Давайте да търсим легло през това време, докато се реди. О, аз не мога да му сменя материала отзад ли? Добре, явно няма да бъде това тук. Ето го нашият свят. Увам. За жалост тук отзад мекичко няма как да сложа. Освен ако няма нещо допълнително. Ето така, ако купим това тук, звездата все още седи една. А, лошо. Тук нямам място за масичка. М тези не променят по никакъв начин звездите. Гледайте са, даже не ми сменя и цвета на другото. Е, брат. Ох, добре. Нагласих го. Една звезда е все още. М това трябва да оправя. Ето тук. Това е идеално, пак не помръдва по никакъв начин. Тук мога да сложа декорация, но предпочитам да сложа един телевизор на стената. Ето така, да може да се гледа телевизия. Така, и стигаме до финалната стая, именно банята. След вече един час в играта, най-после стигнахме до нея. Тук имаме фана. Тук е всичко останало. Бре! Това е много голямо. Еми, давайте да трошим. Тук нямам подходяща стена за черно или сивото. За това просто всичко ще бъде в едно. Вана си го правим бял. Разбира се, сме изпуснали от стената. Така, за пода вече ще трябва да използваме плочки. Нямаме избор. Дайте да видим какви имаме. Я да го наредя и да видя как ще седи. А, тука се слива с това, добре. Ако имаха и съвсем малка текстура по тях, ще да бъдат много по-добре. Но да, и така не е зле. Супер седи. Оле, и тука съм изтървал от стената, за бога. 1,9 и станаха звездите, супер! Ай сега като вземи нещата в банята, би трябвало да станат две звезди без проблем. О, една душка ми на как ще си пасне тука идеално направо. Двузвездна такава. О, е та е брутална. А, само че е тъмносива. Ето така. Красота. М, сега имаме туалетна. като цветове. Какво мога да променя по нея? А, това долу. Еми, така нека е. Това е двузвездна мивка. Двузвездна. О, Добре, тази е наистина модерна. И то трябва да е или тази, или тази. Другата е ужасна. В смисъл ни Еми взимам тази. Тук мога да си позволя да сложа това. Но и то не свети достатъчно. Не мога да разбера как работи осветлението в тази игра. Някакъв малък шкаф да взем тогава тук. Този по принцип ми подхожда. Този еднозвезден. Добре, значи този ще бъде. В бяло ще бъде. В бяло. Е Мивката, която не се връзва с нищо. Всъщност това ще бъде по-добре да бъде тук. Мивката сам самичка. Лира трябва да сложим. Ето така. Две. Защото тази баня е доста голяма. Ммм някакви аксесуари. Ето такова нещо за жена. А това е парфюм. М, това си нямам идея какво е много слагам. Туалетна хартия ето тук. Дръжка за кърпа тук домивката. О, всъщност той има друга. Направо с кърпа, добре. Тази я махам. И тъй наистина доста просторна баня. Тук може да се сложи отдолу още едно шкафче. Ама уви, Видяхте какви са цветовете, не мога да намеря същия цвят. Живи и здрави. Така го оставям. Поне има пространство. Ам... Сега, както виждате, карат ме да купя... Един футиойл поне. Еми да, не виждам друг подобен, така че този трябва да бъде. Купуваме едно, купуваме второ. Два стола, които няма къде да ги дяна, плюс маса. Реално мога да сложа тук, ама... Абе, какво пък пречи? Това ще свърши работа. Ти ме спаси. И воала! Оу, за банята ни карат да сложим и вана. Хм. Само да не има някоя двузвездна вана. О, да. О, да. Тази дори е гува. Ама не, като че ли тази ми е по-хубава. Това отвътре не се променя. И на кеви как седи, така че взимам тази. И тук просто ще вземем още един такъв шкаф. Бум! Готови сме! И за декорация сега ще ни измъчат още малко. Тук може да добавим свещ. В банят има такива ароматизирани. Тук това седи като статуя. Добре. И още едничко ни трябва. То така е начин ние тук. Ако можем да я напълним с плодове, по принцип ще бъде най-яко, обаче едва ли има плодове. О, то какви готини вази е имало. Чакай, чакай, чакай. Тази направо я махам. Опа, къде, къде, по-добре. Ето такива лампи, нощни. Тези направо могат да се ползват и като нощо шкафче. Тъй като имат и рафтове. Добре, еми готови сме. Мисля, че стана брутално. Задържаме спейса и нека видим какво беше преди и какво е след. Това е спалнята, дами и господа. Това е банята. А, това пак е спалнята. Чакайте, че <сълък> обърках. А, това е антрето и мисля, че се получи супер. Тази стая е готова за немане, като офертата е 500 долара на ден. Брутално. Еми вече ще изкараме доста по-добри кинти, бих казал. Така, тоя питче очаквал нещо друго, но все пак е, но все пак е доволен. Даваме оценка 10 10, радвам се. Майко, мила, ние тук имаме и ресторант даже за оправяне. Абе, как мога да отида до бейсмента? What? Погледнете какво имаме тук. Леле, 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 леле. Еми, това ще остане за следващият път. Здравей, приятел! Ох, скараме я кълва! О, Ще купуваме прахосмукачки, най-вероятно ще има и чистачки и вече няма да се занимаваме ние с тия работи. Та надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, искате още ни играта, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите пълни коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!